Двата Абе няма, дай гледай ста коста. Елата ме бутни. Елата ме бутни. Елата ме бутни. Няма да стане. Абе не можа ли да минеш от тук, момче? Абе засилих, аз бавно минах заради за. От тук минева, виж къде има тук. Абе да, ти от той качи гумата и тук е горе, бе. Ти джип ли е? Али, Тоби! Вие за колко откъл, брат? Ти виж как пали джипа, брат, на бутане. И сега той да закъсай кие коста. То сега го върти главата, отиде, само да обикарам край грега. Ей, давай! Братник! Али, давай, дай газа! Газа, майка, газа! Пидирите няма честно. Бегай, сега ще върна. Данчо, за тиглича! Бегай, сега ще опръска всички. Пазете се, защото този колан може да се скъса се. Тоби, що няма да се закачи, бе? Закачиха ли го? Не, бе! Пона къде, бе? Абе, за теглича, бе! Няма, цяла за теглича. Браво, бе, Васе! Али, бе, чувак! Абе, то... Добе, дай натам, бе! Натам на къде? Натам ще... Нататък, дай назад, бе! Следвам там, бе! Добре, да ви стиснеш мъжето, бавно! Бавно! Бавно, бе! Дай бавно! Бавно, добе! Той чипте, дай бавно, коприка! Давай, давай, давай! Ще го скъсам бащата от пъти, чуваш ли? Аз правили хляба.